кафетерията сме. Аз ще заключам. Заключам. Браво! Браво на нашия. Брат, аз бъгнах горе във вратата. Брат, ти къде си? О, нямам стамина. Аз играя от телефон. Ако ще хора, спирам камерата, понеже просто ми пречи. Така. Колата ли си? Грабили са. Сега завели на дясно. Кара само направо. И в кръговото излезете през втория. Направо да. Това е втория. Нещо с играта. Нищо, игнорирайте това, но ще продължим с играта. На къде? Направо. Ако мога да минем от линейката, че е хубаво. Не бе, може да минеш отстрани, бе, брат. Ти не помисли ли? А па линейката какво ще помогне с това? Направо, бе. Направо, бе. Айде, се чува, И на кръговото излез през първия. Сега завие наляво. Ето. Те с електрошока, аз с белезници. Но то няма нищо. Не бе, това е на колегата, бе. А къде ни е колегата? Това не е на колегата, вътре има човек. Къде е човека, бе, брат? Нямам стамина. Аре, бе. Палета Велюкс. Ела навън. Брато, нали знаеш, че не знае български? Не сме пиша на английски, брат. Па той ще разбере ли? Еля навън. Сега аз ще му пиша. Аз знам как да му напиша правилно. Get out. Сега аз важно на спортата, брат.
Погори. Да. Направо си изчупи колата. Нищо. Къде? Така, излез през третия изход. Сега. Сега караш направо. Да, имаш хватя километър. Да. Може ли да включвам сирена? Може, да. Направо, сега не трябва да излез през третия изход. Аз не видях къде е бижутерията. Значи е то. Тука. Ти си с електрошок. Ти си с електрошок, аз не видях. Тук получихме обаждането. Ама то няма никакъв крадец. Ама не, това се снимаме към това, да ме това ще го решим. Да. Ние не сме го видяли толкова късно. Толкова рано. Ограбиха! Да, актувам. Да, стой. Нямам стамина. Имам стамина за колата. Да. Обърни бе, обърни бе. Да, направо. Обърни и дай направо. Не искаш. Наляво. Хора, имаше малко пауза, понеже родителите ми звъннаха. На къде? Сега завиваш на дясно. Пата да не мога да тръгна. Да, той се лечи. Не трябва да се вкама. Сега пак на дясно. Това е коля да се Дали? Виж, че има други коли. Тук. Стреляй по колата. Това бяга. Брат, Тя бяга. аз стигам да взема парите. Няма, те бяга. Не бе. Не, избягаха. Мяра идва иде. Чакай да се карта стане. Брат, не окарш. Няма втори като тебе. Това е на базик. Тук има ли някой, бе? Верно, тук има кола. Аз съм в белезници. Как да стъпи, бе? Да не се окара, че стане някой. Няма никой. Яде си да няма някой в офис. Да, ограбили се.
Аз ще стигна пеша. Що? Като паднах от колата. Без да искам. Хора, видеото ще продължи още 9 минути. Ага. Брат, не мога да стигна до никъде. О, брат, нямам стамина. Нямам никаква стамина, брат, нямам никаква стамина. То не ме знае, че съм у колата. Старайте го да убие. Брат. Той е Game Pass. Той е платил 800 ръбъкса. Тук. Бижутерията. Брат, тук има друг. Не, той се преструва на полицай. Ох, леле, майко. Да, той е дал. Сега ще ми трябва. О, леле, как ми наби демидж. Хора, това беше от мен. И ако искате още такива клипчета, размножете лайк бутона, пишете коментари и се абонирайте за канала. Това беше от мен. Чао!